Здравейте на всички потребители на VBOX. Аз съм Сашко, а с мене е Петко. Аз играя мъта, а той... как ти... Да. И днес ще скачваме Еверест с мини коли. Само да си взема скин. Кой скин да е? Ето този. Добре, да отиваме на Еверест. Сега Еверест. Ето го. Тук. Така, ще си вземем кола. Това не беше колата. Може ста. Но ще изкачваме ста. Ще изкачвам връх Еверест с коли. С мини коли. За 10 минути дали ще мога да кача целия клип? Не помниш ли, че ни за 10 минути аз сме изкачвали Еверест? Даже и за по-малко. О, да. Оле, доста съм зле в шофирането. Така. Следващия епизод ще снимам с Петко. Не знам. Може и с теб да снимам, ти как знаеш. Блъснах се. Е така ще. На кое на Рома? Не мога да го кажа съм едно. Ще го изкача Еверест и ще скоча от него с мини колата. Аз първия път скочих, вие гледахте. Не. Ще трябва да го изкачвам наново. Без да искам паднах от Еверест. Не знам дали ще е точно с мини коли. Не. Защото почвам се дразна. Се тъпи мини коли. Аре бе! Че тъпите бракни сте. За какво съм ги сложил?
Знаеш кога ще изкача Еверест? След 20... Може да спра клипа и да го изкача в следващия клип. Както изглеждам. Но не, ще го изкача на време. Ако тази бракма се движи по-бързо. Човек, като и гледам спойлера отзад, имам чувството, че щото съм я направил червена, имам чувството, че съм с турбораница. Не с турбораница, а нещо като самолет. За малко пак да падна. С тези мини бракми. Те не са мини коли, а мини бракми. Гледай, гати мини бракмата, както са казват. Ама слушаме гати яката песен. Да, тя не може да се качи тука. Така ще се наложи да съм без кола за няколко секунди. Гатите пъта кола. Чакай, бе. Не. Какъв лак. Чакай ме. Брак ми. Абе ще... Изглежда, че ще трябва повече време да сме без тази кола. Сега ако ми тръгнеш назад. Айде, вземи, ако чакаш. Да, дали ще успея за 10 минути, се чуда точно. Съжалявам, че клиповете ще са по-кратки, но просто така съм решил. Ако искате да са по-дълги, пишете в коментарите. Вече знам как да се казва клипа. Не, пак се метнах от Еверест. Та не... Няма да кажа. Пред зрителите няма да го кажа. Да, трябва да изненада все пак. Те ще го видят като кача клипа. И аз не искам да се издавам, как ще се казва. Или той е много тъп. Гати, моята кола, защо не може да се качи на нито едно место? Окей. Добре. Така най-после взе да дига километрите.